че представлява? Значи насилието може да се прояви под формата на физически и психически. И според мен насилието е неуважаването на личното пространство на другия. Според мен насилието това е нещо много лошо и се изразява в това един човек да бие друг човек, да му причинява вред. Да му причинява вреда, която той не е заслужил физически, психически или да. И това е нещо много лошо. Насилие е проява на агресия в физическа или психическа форма спрямо околните. Може да се изрази в много различни начини и е една от най-лошите прояви на отношение към околните хора. Насилието е нещо, което разяжда съвременното общество. И от какво според теб се поражда тя? Ами... от вътрешна... от тормоз някакъв налаган на това лице по някакъв начин. И може би от прекалено малкото внимание, което се обръща в днешно време на младите хора и от това, че те няма къде да издържат себе си и искат да им се обърне по този начин. Според мен причините за насилието са различни. Значи, различията между хората, различните характери, различните виждания по дадени теми, проблеми и пораждат конфликти и оттам може да стигне до насилие. Наркотици, алкохол, лошо възпитание на семейството, това са все фактори, които много влияят върху агресията. Мисля, че основните причини са преливането на чашата в търпението на хората. Това определено е сериозен фактор, защото дори един малък проблем, когато е последния в серия от проблеми, той може да те накара да изгубиш контрол и да направиш неща, които нормално не би направил. Сега да обобщим. Всъщност, според теб, основни фактори са властта, желанието за власт, насилие поради етническа основа и безпаричие. Да. И насилие в училище. Естествено, че има насилие. То, според мен, най-често се среща в децата от 1 до 5 клас, тъй като те още не разбират каква вреда причиняват на своите съученици, като ги обиждат или като ги... Има ли насилие в училище според теб? Ами, може да се каже, но в определени периоди, когато човек е в какво настроение. Тук се събират повече хора с различни мисления и се пораждат по-често конфликтите, когато при разговори, спорове или нещо такова. Иначе навън в по-големите групи от хора, в класовете, примерно, има някое дете, което е по-различно от другите и започват нападките, обидите и насилието в училище е най-голям. Значи това е след насилието в пътищата. Значи насилието в училище е огромно. Значи насилниците са такива хора, които по някакъв начин в обществото навън се чувстват никои. Тук чрез това насилие може да се покажат, че са някои, че са велики и след това да имат някакви последователи, защото си мислят колко са велики и колко са, не знам какво да кажа. А ти била ли си свидетел на насилие? В училище... Изобщо. Да, била съм свидетел. Направила ли си нещо или просто си гледала? В повечето случаи наистина няма какво да се направи, защото просто натискът е прекалено силен и един човек нищо не може да направи чрез си положението. И особено в училище може да се опиташ да защитиш някой, но това не води до кой знае какви резултати. Явно ти ще пострадаш. Да, защото масата все пак си казва думата. Да. Дори съм и Участвала си? Да. Като смисъл си била насилникът или някой друг? Или потърпевш? Потърпевш. Да. Някой направи ли нещо? Ние с детето, който бях по-малък, някъде към 5-8 клас, сега пораснахме и не се случва толкова често, защото хората си променят
мисленето. Бил съм свидетел, но няма какво да направя смисъл, защото не мога да се правя срещу всички, които защитават. Един прост пример. В нашия клас има едно момче, няма да споменавам името му, дето си седи на чина от 8 клас. Смисъл много рядко излиза, нали, между часите и си учи прилежен, нали, такъв. Обаче получава психическо насилие и един насилниците му по някакъв начин искат да се покажат пред останалите част от класа колко са над него. А всъщност той е много над тях, защото е много по-умен. В началото и аз бях към групичката, които му се присмиваха, но по-късно по някакъв начин може би станах някакъв защитник на него, защото тъй като се събираха около него и аз отивах, нали, да ги повикам малко и те си тръгнат, обаче следващото между часа и пак се повтаря и аз така само си викам целия ден и на всички им пищат ушите за мен. Ако си бил свидетел на насилие, не си ли седял отстрани и си се смял и по някакъв начин тези хора, които се бият, са изглеждали жалки? Не бих казал жалки, но по-скоро има един нормален интерес в хората, провокиран от агресията. Още от древни времена хората са обичали да се забавляват, наблюдавайки боеве и такива масови индивидуални сцени на насилие. По някакъв начин това е един животински инстинкт за забавление. А какво може да направи училището, за да спре насилието? Ами според мен, може би трябва да се провеждат повече разговори с учениците, повече групови събирания, като дискусии относно темата за агресията. И учениците да се отнасят по-сериозно към тази тема, защото всеки си мисли, това на мен няма да ми се случи, аз не правя такова нещо, аз съм такъв човек, но рано или късно човек изпада в някаква такава ситуация, в която трябва да вземе решение как да действа и според мен тези дискусии са полезен начин учениците да се научат как да реагират в дадена ситуация. Мисля, че учителите в училището трябва да затегнат повече дисциплината в самото училище, не в класа, ами в части и извън тях. И много неща, в принцип, то трябва да се преправи цялата система според мен, ама например може да се увеличат там съоръженията за спорта, защото чрез спорта човек се изразходва голяма част от енергията. Може малко да се намали, нали, натоварването на учениците, да се учи на малко повече толерантност към приятелите си с учениците. Агресия не се случва в учебно време, тъй като има някакви правилници на училището, които могат да изключат този учител, който е приложил агресия, и дори това не ще се случва след училищно време или някъде извън училище. Мисля, че педагога в училището трябва да има по-активна роля, трябва да говори по-често с тормозените деца и да бъде като посредник за диалог между двете страни. Според мен трябва да се въведат, може би, по-строги мерки към учениците, които упражняват насилие, да се изразяват в изключването училище, например, защото веднъж проявено насилие е абсолютен признак, че то ще бъде проявено отново и няма как това да бъде предотвратено по друг начин. Също така може и да има някои бонуси за културно и възпитано поведение за по-добрите ученици и така да бъдат насърчени да продължават в същия дух. Семейството играе най-важна роля в възпитателния процес на децата и зависи как се подхожда. И семейството в семейството се решава това в този процес, дали детето ще бъде по-агресивно или по-малко. Не, то го засилва. Защото в училище се събират много типови хора и когато има неразбирателство, така се решава нещата. Казвам, че не знам дали има изобщо такива, които могат да го предотвратят. Трябва да се обедяваме всички, за да няма